Че беше един добър матч. Аз съм доволна от играта си. Двете играхме доста добре и матчът беше напрегнат. Първият сет, така докато влезе малко в час, защото тя е доста бърза състезателка и ударите й летят доста бързо и действително докато влезна в час ми трябваше малко време. Но в крайна сметка радвам се, че успях да намеря най-добрия начин, по който да играя срещу нея и съответно, че победих. Ти имаш вече много опит, но все пак негативните резултати, които имаше негативните резултати срещу Цибулкова, повлияха ли по някакъв начин преди двобоя? Не, както казах, аз вече имам доста опит и тези неща може би вече съм ги надраснала. Знам, че това е тенис, знам, че има победи и загуби, има някои съперници, които са по-неудобни от други. И в крайна сметка, както виждаш, турнир след турнир, идва момент, в който най-накрая си вземеш реванш. Освен в липсата на бели дрехи, каква е другата разлика, когато играеш на Уимбълдън като Олимпийски игри, а не като турнир от големия шлем? Има доста разлики. Общо взето положението е малко така по-отпуснато, защото по време на Уимбълдън заради традициите има така доста забрани и как да се израза. И, нали, забрани и правила, които трябва да спазваме, но друга разлика, освен тази няма. Тревата е една и съща, което за мен е много добре. Също така това, че играеш на Олимпиада, си е едно така вътре за самия себе си, се чувстваш много удовлетворен. И последно, началото е поставено. Докъде смяташ, че можеш да стигнеш? Още повече, че играеш на любимата ти трева, където имаш най-големите успехи. Често казвам, това не искам да го мисля и да се ангажирам с някакви прогнози. Мисля, че в момента играе добре. Всеки съперник от тук нататък е все по-труден. Така че просто излизам на корта и правя каквото мога.